Здравейте, аз съм Александър Краснелиев и вие гледате телевизия Ларк и извънредния информационен блок, посветен на посещението. Специално за вас ще излъчим ексклузивно интервю на нашата чаровна топ-репортерка Мира Долева с генерал-майор Илина Конакчиева, комендант от кризисния щаб на зоната. Здравей, Алекс! Времената се менят, но в последно време се променят дори представите за нашия свят. Драги зрители, както знаете, на днешния ден преди 5 години се случи събитието, което разтърси нашите представи за Вселената. Посещението, както го наричат, според някои е извънземно посещение, а според други природен катаклизъм. То засегна само 6 точки от нашето земно кълбо и за добро или за зло нашата малка страна се прочувства, че е една от тези зони. От тогава се случиха ужасно много неща, някои от които са съвсем неразбираеми. Представям ти генерал-майор Конакчиева, която е комендант на военните части, охраняващи зоната. Тя е един от малкото хора на планетата, които имат близък контакт с този толкова уникален феномен. Госпожо комендант, бихте ли могли да обясните на нашите зрители какво точно е зоната? Какво ти предвидите? Когато зоната се появи, настъпи пълен хаос и се носеха всякакви слухове. Говореше се, че имало взрив, че имало ярка светлина, изчезнали хора и какво ли не. От Министерството на отбраната заявиха, че гръмнали някакви складове, после, че имало някаква авария и в крайна сметка се установи, че се случило нещо съвсем необяснимо за тях. Какво е това, което се случи? Да. За паниката, за съжаление, до голяма степен допринесоха и слуховете, които се разпространиха чрез медиите. Затова искам да ви благодаря за тази възможност, която ми предоставяте. Ще ви дам сега информация относно това, което се случи, в рамките, разбира се, на това, което мога да кажа с оглед на това дали са класифицирани сведения. Преди 5 години, на днешния ден, точно в 6 часа и 34 минути, беше регистриран сеизмичен трус от уредите на Центъра на Българската академия на науките. Трусът беше последван от взрив и след това от много ярко... Чакайте, трусът е бил последван от взрив, не трябва ли да е обратното? Не съм дали трябва да е обратното, но не се случи така. Случи се в реда, в който ви посочих. И след това бяха алармирани всички отговорни институции и бяха взети съответните мерки, както е предвидено в нормативната уредба на страната. Да, всички знаем за смачкания вертолет през зоната. Да, той може да се види. Мисля, че нашата телевизия излъчва да каже с него. Включително имаше проблеми на този характер. И тогава пратихте танковете? Да, в непосредствена близост до това, което сега наричаме зоната, беше дислоцирана 5-та противотанкова дивизия и ние съответно взехме всички необходими мерки за гарантиране на сигурността на страната. Или може би сте искали да скриете нещо? Всичката информация, която беше необходимо да се предостави, беше предоставена по време на изявлението на ръководителя на Генералния щаб. Верен ли са слуховете за извънземно нашествие? Не, тези слухове не са верни, или поне нямаме информация за такива точно явления. За установяване на характера на това, което днес наричаме зоната и което до момента, според информацията, която имаме, представлява една неизучена физическа аномалия, беше създаден, както знаете, Международният институт за извънземни култури. Той до момента не е достигнал до такива заключения, но предполагам, че колегите ще направят изявление в момента, в който има да кажат нещо. Не знае института да е постигнал някакви особени успехи. Пишат се статии, издават се известията на института. Но ще се обърнете към института за тази. Като че ли единствено сталкерите успяват да влязат в зоната и дори да оцелеят в нея. Кой? Сталкерите. Това са иманярите, които влизат в зоната. Аз искам по този повод да ви кажа две неща и се надявам да станат много ясни за нашите зрители. Първо, сред хората, които наричат сталкери, е даден най-голям брой жертви, много по-голям, отколкото тези, които първоначално загинаха, когато се случи явлението. Това би трябвало да накара всички да си направят съответните полуки. И второ, искам да напомня, че съгласно действащите разпоредби,
и маниарството в зоната се наказва изключително строго, като наказанията могат да достигнат до животен затвор без право на замяна. Значи потвърждавате, че не можете да се преборите с иманиарството. Обърнете се към полицията дали се е преборила с иманиарството в тракийските светилища. Казват, че за сталкерството се крият могъщи транснационални корпорации и дори фирми за производство на оръжия. Ние разполагаме с необходимите средства, работим съвместно с структурите на НАТО, както и на Интерпол, за да предотвратим злоупотребата с подобни неща. За съжаление не сме наясно в момента какви технологии могат да бъдат базирани на явленията, които можем да видим в зоната, и искам да допълня по повод на сталкерите също така, че ние се стремим да направим абсолютно всичко възможно да опазим хората, които живеят в близост и не само в близост до зоната, като това понякога включва да опазим зоната от хората. Имате предвид кордона? Да, точно така. Какво ще кажете за мутантите в зоната? Нямаме такава информация. Това са спекулации. Казват, че подчинените ви войници не издържали на тази служба повече от 3 месеца. Говори се за напускане, за хоспитализиране, за опити за самоубийство. Не ви пожелавам да се случи така, че вие напуснете, защото, например, излезете по майчинство и след това да спекулират по ваш адрес по този начин. Вие разбирате, че службата в армията не е много лека и това са случаи, които ставаха още по времето на войната в Ирак. И да, има хора, които се поддават на психическото напрежение, но това са изолирани случаи, които не са в по-голям брой, отколкото при всяка една доброволна операция. Споменахте технологии. Какво ще кажете за артефактите, които излизат от зоната? За някои хора с това съвсем не е бедствие, както споменахте, но щом от нея могат да се излизат такива чудеса на науката, на техниката? Тъй като, както вече споменах, става дума за неправомерно проникване в зоната и за незаконни действия по присвояване на такива артефакти. Институтът не разполага с информация, колкото на мен е известно за техния характер. Искам обаче да напомня, че тези артефакти, както ги нарекохте, не винаги са свързани с благоприятни последици, на които вие се позовавате в момента. В много случаи те водят до психически отклонения на хората, които работят с тях, водят дори до летален изход и изключително опасно да се борави по този начин. Отделно е друга. Говори се за предмети, които подобряват жизнените функции, лекуват болести, дават изчерпателни. Говори ли се за предметите, които причиняват болести? Дали е катаклизъм в зоната или нещо друго, нещо повече? Може би някой там горе и се опитва да ни помогне. От този въпрос може да се обърнете катедралата на около основата. Зоната представлява неизяснен физичен феномен. По въпроса, както споменах, работят колегите от институти, работи цялата Българска академия на науките, работи Софийския университет. Добре ви за интервюто. Това беше от мен Мира Дорева с ексклузивно интервю от генерал-майор Илина Конакчиева. Алекс, ти си. Това беше ексклузивното интервю на Мира Дорева от кризисния щаб на зоната. Останете с нас след рекламите.